Тези, които изучават Бхагавад Гита с голяма вяра и преданост, на тях се разкрива същината на цялото ведическо знание. Тази вечер ще прочетем няколко стиха от 6 глава на Бхагавад Гита. Първият от тях е 5 и е записан на дъската. Моля, повтарите този стих след мен ред по ред. Рождение, а не за да деградира. Умът е приятел на обословената душа, но също и нейн враг. Пояснение. За човек, който е победил ума, умът е най-добрият приятел, но за този, който не е успял да победи ума, той става неговият най-голям враг. Седми текст, превод. За този, който е победил ума, свърх душата е вече достигната, защото той е постигнал спокойствие. За такъв човек няма разлика между щастие и нещастие, топло и студено, чест и безчестие. Пояснение. Krishna is pointing out the internal or essential discipline of yoga. В тези три стиха от 6 глава от 5 до 7 Кришна посочва вътрешната или съществената дисциплина на йога. В вечерната лекция в събота ние говорихме за външните признаци на йога, които се проявяват в непривързаност. Ако някой показва в поведението си тези външни качества на йога, това означава, че той практикува тези вътрешни дисциплини. А вътрешната дисциплина е контрол на ума. В тези три стиха са засегнати три главни точки. Първата е, че ние или се издигаме, или деградираме посредством собствените си умове. And when the mind is controlled, then it becomes our best friend. When the mind is allowed to just run free, it becomes our worst enemy. И когато умът ни е, нашият ум е овладян, той е най-добрият ни приятел, а когато е оставен да блуждае свободно, той е най-големият ни враг. И третото е, че когато умът е правилно овладян, нашата душа постига Кришна съзнание и трансцендира всички материални двойнствености. Now,
him, which we can quote from the great pundit Chanakya. Във връзка с това, че умът може да бъде най-добрият ни приятел, а също така и най-големият ни враг, можем да цитираме нещо от великият пандит Чанакя. Чанакя пандит е сед на къщит, къщичит, митрам, на къщит, къщичит, випо, дява харина чанянте, Mitram Ripuvakata. And actually, we have no enemies or friends. Чанака пандита казал, всъщност ние нямаме никакви приятели, нито врагове. In other words, nobody is really anybody's enemy or friend. Което означава, че всъщност никой не е враг или приятел на някого, наистина. Because look at it philosophically. We're all spirit soul. Защото ако погледнем философски, всички ние сме нематериални души. So in this material world, relationships are taking place on a bodily plane. В този материален свят взаимоотношенията се установяват на телесна платформа. So to say I'm somebody's friend or somebody's enemy in this material world. Only describing a bodily relationship. И да кажеш, че си приятел или враг на някого в този материален свят означава само да to show bodily conception. To manifest. To means to. Това, когато кажеш нещо такова, friendship and enemy is only body relationship. Това са връзки, свързани само с тялото. So but still we speak of having enemy or friend on the basis of activity, behavior. Но все пак ние говорим за това, че имаме врагове или приятели на въз основа на дейностите, на поведението. Really, въпреки че всъщност никой не е наш враг или приятел. So, similarly, mind can be our enemy or friend according to its behavior. По същият начин, нашият ум може да бъде приятел или враг, в зависимост от поведението й. Mind is atma. It's an aspect of ourself. Умът е атма. Той е аспект на нашето аз. The body is also called atma. Тялото също се нарича атма. And of course the soul, the real self, is called atma. И разбира се, и душата, истинското аз, се нарича атма. So, how can the self be the enemy of the self? И как може така аз да бъде враг на аз? That can be seen in behavior, how we behave with ourselves. Но това може да се види в поведението, как ние се държим със себе си. Just like in the Isopanishad, there's that mantra. Surya nama te loka undena tamasa vritaha tamste pritya vigacchanti yeke chapa mano. So this verse is saying how to know who is an asura. В Ишупанишад има една мантра, в която се казва как може да се разпознае един асура. What does asura mean? Какво означава асура? Huh?
First, who is against the religion and God? Никой тук ли не знае? Димон. Да, Асура значи демон. Асура нама тейлок. The Asura, the demon, Asura Nama, whoever he may be, this is what the Upanishad wants you to say, whoever that is, who you call it an Asura, and then his behavior is described. Шиш Панишат каза, който и да е един, който и да е Асура, и след това описва поведението му. So what is that behavior? И какво е това поведение? Behavior is undena tamasavita, tamasi prikyatigan di. That when he leaves this body, he goes to hell. Поведението е такова, когато той напусне тялото, се отива в ада. Ето така може да кажете кой е Асура. And therefore he's called Yekechat Mahanati, Hanoga. Therefore he's called killer of his own soul. Затова той се нарича убиец на собствената си душа. So, atma, as I said, atma can mean body, mind or soul. Както казах, атма може да означава тялото, ума или душата. According to our conception. В зависимост от нашето схващане. За това, кои сме. Ние мислим за себе си като за тяло, ум или душа. So the human being, generally, human being think of themselves as the mind. Обикновено човешките същества мислят за себе си като за ум. So the mind is the link between spiritual consciousness and bodily. Умът е връзката между духовното съзнание и телесното съзнание. So if the mind becomes overwhelmed, the mind takes up this asura mentality. Then it thinks I'm the body. И ако умът е завладян от това асура поведение, той започва да се счита за тялото. The word asu means very quickly or immediately or right now. Думата асу означава много бързо, незабавно, сега. And ra is short for ramate, means joy. Ра е съкратено от рамате, което означава да се наслаждавам. So the sura is very quick, immediate enjoyment in this body. Who? Me? The verb. An asura is one who wants very quick, immediate enjoyment in the body. Асура е този, който желая много бързо, незабавно наслаждение за тялото. Той се интересува от тесните удоволствия на сетивата. И той го иска сега и не го грижи за бъдещето. So, his mind is absorbed in the body. Неговият ум е погълнат от тялото. И когато почувства физика си това желание да вкуси нещо, той иска да удовлетвори този вкус сега. He doesn't think about the consequences in the future.
И не го е грижа, не мисли за последствията в бъдеще. Има парче месо и езикът ми иска да бъде удовлетворен, и аз ще го изям. И ако някой каже, но това парче месо е отразено от тялото на животно, което е било жестоко убито в кланицата. Това животно е умряло, пищейки в собствената си кръв. И е бързо било накълцано на малки парченца. Аз съм виждал видеозапис от една кланица в Берлин. Там животните ги убиват толкова бързо, че след това, когато закачат телата на куките, техните мускули все още се свиват, те се движат и това е много ужасно. И едно от тези треперещи парчета месо е било убито в пластмасова трубичка и докарано в вашия супер. И ако вие изядете това, какво тогава ще ви се случи в бъдеще? Когато умреш, ще отидеш в ада. И там ти ще бъдеш мъчен и нарязан на малки парченца. И ще бъдеш варен в мазнина. Всички тези неща се случват в ада. Страха и болката, които причиняваме на другите живи същества, а също така и другите грехове, които извършваме, ни се връщат отново на нас след като умрем. Но един асура не го е грижа за това. Не, аз искам да изям това сега. А също така и тези личности, които са пристрастени към долнопробни сексуални удоволствия. Те ще удовлетворяват сексуалното си желание и по най-гнусният начин. И ако му се каже, че това тяло ни е дадено от Бога за себеосъзнаване, и ако ние похабяваме енергията на това тяло в безполезна поход, и привързваме съзнанието си все повече и повече към месото на това тяло, тогава това месо, което всъщност е гнило и пълно с болка,
Тогава след като умрем, ще отидем в ада. So, but again, no. I want to enjoy this now. Но отново. Не, аз искам да се наслаждавам на това сега. So, this is cheating the self, the soul, cheating the self, the atma, by the self, by the mind. Това е мамене на аза, на атма, на душата, от аза, ума. So there's a hell, a special hell for cheaters. Има ад, има специален ад за измамниците. It's called Andatamistra. It's the same hell that is referred to in the Upanishad. И той се нарича Андатамиша, същия този ад, за който се говори в Упанишад. This hell is described in the fifth canto. It is the most painful place. И този ад е описан в пета песен. Той е много болезнено място. The pain that one experiences there is described as the pain a tree feels when its root is cut. Болката, която се изпитва там, е сравнявана с болката, която изпитва дърво, когато му се отрязва корен. When the root of a tree is cut, of course that doesn't happen instantly, it takes some time. Talk, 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 talk. And it's cutting deeper and deeper. And the tree feels in this way. Death is coming with every blow. Когато се реже коренът на едно дърво, това не става изведнъж, а го сечат малко по малко. И със всеки удар на брадвата, то усеща, че неговият край идва. It's a very horrible and terrifying experience. Това е много ужасно и страшно нещо. Преживяване. Извинявам. Преживяване. One goes to this hell after having suffered in other hellish conditions. И човек отива в този ад, след като е страдал в други адски условия. So it's actually something like a tree, whose branches first have been cut off one by one. И всъщност той е вече нещо като дърво, чието клони са били отразени, отсечени един след друг. Представете си страданието. Tree, because it is very much attached to its body. You can break off, cut off many, many branches. It will not die. Понеже едно дърво е много привързано към тялото си, дори да отсечете много клони, то няма да умре. Но дървото чувства болката, то е живо същество. So, imagine, we have 10 fingers. Imagine if they're cut off one by one. How painful that is. Ние имаме 10 пръста. Представете си, че някой ги реже един по един. Колко болезнено ще е това. And then after all that pain, then the death blow, cutting off at the root, and there applies. И след тази болка идва смъртта, която ни сече от корена и тогава applied. They're applied. И тогава ние си имаме неприятности за само ямадутите. So, this Andatamistra hell is so painful. It is said in Shrimad Bhagavatam, Vedanya Nastamati Nastadrishticha, that the living entity becomes robbed of his intelligence and robbed of his power of sight in that hell. И този ад Андатамиша е толкова болезнен, че в Шримад Бхагаватам се казва, че там живото същество се лишава от своята интелигентност и от способността си да гледа. Therefore, Atmaham, it is like killing the soul, although the soul cannot be killed. И затова той е също както Атмахам, убиване на душата, въпреки че душата не може да бъде убита. The soul is eternal.
But if the soul is prevented, is stopped from being able to think or to see, then practically it is like being dead. Душата е безсмъртна, но ако тя е лишена от своята способност да мисли и да вижда, тя е също като мъртва. Всъщност има такива форми на живот. След като душата е страдала много и е освободена от ада, тя влиза в изключително ниши форми на живот, като камъни. Практически камъните нямат никакво съзнание. Те са били обучени така в ада. И отнема изключително дълъг период от време, за да може да се измъкне някой от тези ниши, изключително ниши форми. Но един асура е личност, който не се вълнува от това. Той не се грижи за бъдещето. Той иска да се наслаждава сега. Now, someone may say, but isn't it the nature of the soul itself to enjoy? Някой може да каже, но не е ли такава самата природа на душата, че да се наслаждава? В Веданта Сутра се казва, природата на душата е такава, че тя да иска удоволствие. Така че душата. И понеже душата е вечна, следователно и желанието и за удоволствие също трябва да бъде вечно. Защо ще трябва да чакам за щастие? Какво лошо има в това да искам щастие сега, в момента? Всъщност, в това няма нищо лошо. Но човек трябва да знае какво е щастие, също така и как да го получи. Шинвата бхактя, шравяти, бодисим, джанардано, асья, асу, кридди прасидити. This means that when the devotee bhaktya, шинвати бхактя, when the devotee hears and chants, шинвати, anyway, when the devotee hears and chants, the glories of the Lord very nicely, then Krishna in the heart becomes pleased. Шримад Бхагаватам се казва, че когато един предан отдаден слуша и повтаря за славата на Кришна, тогава Бога в сърцето е много удовлетворен. Джанардана means the super soul. Джанардана означава свърх душата. Бога в сърцето. Джанардана, асья, асу, хриди, хриди. So the Lord in the heart, immediately, асу, immediately, he becomes satisfied. As soon as the devotee very pleasingly chants. Богът става удовлетворен веднага, щом предано отдаденият много приятно слуша и повтаря за славата на Бога. So,
Да, ние сме предназначени за наслаждение, това е факт. Но това наслаждение, което е предназначено за нас, ни се дава от Бога на сърцето Кришна. Ето това наслаждение е истинската ананда, духовно блаженство. И това е, се достига, когато ангажираме ума в служение на Кришна. Ето така умът става наш приятел. Когато умът е правилно възпитаван винаги да слуша и да повтаря за Кришна, тогава това ни издига до Кришна съзнание. Както казах онзи ден, аханкара, фалшивото его, е това, което стои на пътя, по който се издигаме. Аханкара просто означава да не се отдадеш. Аз не искам да се отдам на Кришна. Аз не искам да стана слуга на Кришна. Аз искам да бъда господаря. Това аханкара винаги се превързва към това фалшиво чувство за независимост. В материалния живот умът е вързан от аханкара. Той е завързан като със здрави въжета за тялото. И тогава умът е каран от това фалшиво его. Наслаждавай се на тялото, наслаждавай се на тялото. Не се предавай, продължавай да се опитваш. И това аханкара е толкова настоятелно, че дори умът да се разочарова от тялото, ние се опитваме да се наслаждаваме, но това не ни прави щастливи. И накрая ние се опитваме да се отречем от всичко, да го изоставим. И тогава това аханкара ни принуждава дори да направим и това също независимо от Кришна. Също както обясних онзи ден, каквото и да правим, това аханкара иска признание за него. В материалния живот ние винаги искаме внимание, признание, това да ни оценяват хората, да ни виждат или пък да ни плащат. Парите в ръцете ни също са вид възнаграждение, признание. Дори когато се разочароваме от този живот и поискаме да го изоставим
и да се издигнем над материалния свят. Тогава негодникът Аханкара иска признание дори и за това. This face. This feature. Тази черта на Аханкара свършва в философията Майявада. Майявадите изоставят света, те се отричат, стават велики саняси. И след това те искат признание за това, аз съм толкова чист, толкова отречен, аз съм Бог. Обожавай ме. Веднъж чух за една лекция, дадена от един такъв свами. И той говорил за това, колко е непривързан. И той седял на той седял в такава асана. Rolex. И той взел часовника си, много хубав Rolex часовник. Rolex watch is considered very high class. Costs thousands of dollars. Който часовник Rolex се счита за много добър, той струва хиляди долари. Той го повдигнал и казал, аз не съм привързан към нищо. Той захвърля часовника си на земята и започнал да го тъпче и го разбил. Това също е фалшивото его. Ето за това той иска внимание, за това той е гуру, за това той е Бог. Шримад Бхагаватам казва, че такива личности само се мислят за освободени. Vimukta manina means their mind, they're on the mental plane. Вимукта манина означава, че те са всъщност на умствена платформа, но чрез умствени спекулации се мислят, че са на освободена платформа. Така че Авишуда Будея, всъщност тяхната интелигентност е нечиста. Защото тя все още е обвързана от това фалшиво его. So, Aruya Krishchena, Param Param Tata, they may perform great austerity. И така, те могат да се подлагат на огромни отречения. They may practice yoga very strictly, eat very little. Те могат да следват йога изключително стриктно, да ядат много малко, да спят много малко и да чупят часовниците си. И с тези си отречения те могат да се издигнат до нивото на безличностното осъзнаване на Бога.
Те могат да се потопят в лъчите на Брама Джоти. Но въпреки това те ще паднат. Защото те не са приели подслон при лотосовите крака на Кришна. Затова те нямат стабилно положение в духовното съзнание. Те влизат в тази безличност на светлина. Но там няма какво да видиш или да възприемеш, освен заслепителна светлина. Ослепителна светлина. Няма за какво да мислиш. Това е също като ад. Аз цитирах от Шримад Бхагаватам за това какво се случва в ада. Човек губи интелигентността си, а също така и способността си да вижда. Също се случва в Брама Джоти. Затова Шрила Прабхудананда Сарасвати, Велик Вайшнава е казал, че да отидеш в това безличностно едно е също като да отидеш в ада. В това безличностно състояние няма никакво удовлетворение, ананда. Защото Шрила Прабхупад казваше, че разнообразието е майката на наслаждението. В това безличностно Брама Джоти не съществува никакво духовно разнообразие. И така те се отекчават. И те се спускат на материална платформа, за да се наслаждават на разнообразие там. Всичко, което правят, е първо да се издигнат до ада и след това да паднат в ада. Така че, както казах, това ахънкара или фалшиво его е изключително, изключително настоятелно. То може да бъде победено чрез предано служене. Човек трябва да стане слуга на Кришна. А да бъдеш слуга означава веднага да примахнеш това фалшиво его, което казва аз съм господар. Творението на Кали, безбожието, се позволи да действа като бог човек, т.е. като държавен глава, тогава ще избоят принципите на безбожието. Алчността, лъжата, кражбите, грубостта, коварството, нещастието, измамите, раздорите и суетата. Коментар. Principles of religion, namely austerity, cleanliness, mercy, and truthfulness, as we have already discussed, may be
followed by the follower of any faith, there is no need to turn from Hindu to Mohammedan to Christian or some other faith that thus become a renegade and not follow the principles of religion. Първите две изречения от пояснението Шрила Прабхупада каза: както вече казахме, принципите на религията, отреченост, чистота, милосърдие и честност, могат да се следват от привържениците на всяка вяра. Няма нужда човек да сменя индуизма с мусулманство, християнство с някоя друга вяра и така нататък, и по този начин да става вероотстъпник, който не следва никакви религиозни принципи. Нощи говори за практичността на бхакти йога. Това е друг пример. Everyone will agree that austerity, cleanliness, mercy and truthfulness are very fine qualities and that they form the basis of religious life. Всеки ще се съгласи, че отречението, чистотата, милосърдието и честността са много хубави качества и представляват основата на религиозния живот. Но какво на практика означават отреченост, чистота, милосърдие и честност? Ако ние не успеем да ги свържим по практически начин с Кришна, те се превръщат само в едни отвлечени, абстрактни, философски схващания. Те са просто едни думи, които звучат много хубаво, без никакво практическо значение. Но при бхакти йога се дава много практическо определение на тези термини. One becomes situated on these four legs of religion by following. Човек се установява на тези четири крака на религията, като следва четирите регулиращи принципа. Истинският религиозен живот се състои в това да следваш четирите регулиращи принципа. Истински религиозен живот, такъв живот доставя удоволствие на Кришна. И когато Кришна е удовлетворен, той ни дава подслон. Кришна, in the last verse of the 12th chapter of the Bhagavad Gita, speaks about the real follower. В последния стих на 12 глава от Бхагавад Гита Кришна говори за истинският последовател на дарма или религията. Той споменава три важни качества, които трябва да притежава една наистина религиозна личност. One who follows this eternal path of religion must follow it completely, paripasati. Този, който следва този вечен религиозен дълг, трябва да го следва напълно, парюпасате, напълно да се заеме с религиозните принципи. So that means,
Това, разбира се, означава, че човек трябва да следва стриктно религиозните принципи. Този, който следва стриктно религиозните принципи, се издига, достига платформата на вечността Брама Бута. Това е първото качество, Прайопаса, и трябва да следваме много стриктно. Второто е Шрадаянвита. Човек трябва да има пълна вяра в Кришна. Човек трябва да има пълна вяра в процеса на преданото служение и това ще го доведе до Кришна. И човек трябва да следва тези религиозни принципи в тази вяра. И най-накрая Кришна казва, третото, Мат Парама, целта на това съм аз. Една истинска религиозна личност, каквото и да прави, има за цел Кришна. But people today, even though they may claim to be religious, they do not understand these points. Но хората днес, въпреки че претендират за религиозни, те не разбират тези неща. Because the very definition of religion has become deformed and disinformed. Защото самото определение за религия е станало деформирано и какво? Дезинформиращо. Yes. This is due to lack of understanding of Krishna's transcendental form. И това се дължи на липса на разбиране на трансценденталната форма на Кришна. Човек, който познава формата на Божествената личност, неговата трансцендентална форма, той знава, познава истинските религиозни принципи. Това беше споменато в предишната глава на този Шримад Бхагаватам. Много прекрасно обяснено от стихове от 26 до 30. These verses say, in him, in Krishna, reside the following is a list of 40 points. В него, в Кришна, обитават и им следва списък от 40 точки. So there is listed, I won't read all 40, but listed truthfulness, cleanliness, intolerance, Нямам да ги избоя всичките, но някои от тях са чистота, търпение, понасяне на грешките на другите, способността да се овладее гнева, контрол на сетивните органи, уравновесеност на ума, вярност, отсъствие на сетивно наслаждение,
discharge of proper duty, изпълнение на правилния дълг, worship, обожание. And many other transcendental qualities, и след това се казва и много други трансцендентални качества, which are eternally present, които вечно присъстват and never to be separated from him. И никога не могат да бъдат отделени от Него. The personality of Godhead, the reservoir of all goodness and beauty. Божествената личност, резервоарът на цялата доброта и красота, сега привърши трансценденталните си забавления на лицето на Земята. И в неговото отсъствие олицетворението на Кали разпространи влиянието си навсякъде. Аз много съжалявам да видя това състояние на съществуване. The absence of knowledge of the transcendental form of the personality of Godhead, then darkness spreads. Тук е казано ясно. При липса на отсъствие на знание за трансценденталната форма на Божествената личност, тогава тъмнината се разпространява навсякъде. Everything becomes inauspicious. Всичко става неблагоприятно. The Vedic sages trace all auspiciousness to the form of the personality of God. Ведическите мъдреци твърдят, че всичко благоприятно се дължи на трансценденталната форма на Бога. For instance, the holy river Ganges. It's all auspicious. Например, святата река Ганг е все благоприятна. That is such a fundamental feature of Vedic civilization to bathe in the holy Ganges, become washed clean of all sins. Това е нещо основно във ведическата цивилизация, да се къпеш в Ганг и така да се измиваш от всички грехове. That's an example of cleanliness. Това е пример за чистота. To bathe every day in the Ganges. Да се къпеш всеки ден в Ганг. Why is the Ganges so auspicious? И защо Ганг е толкова благоприятна? Някой? Какво е първата дума? It sprouts out of the little toy of Krishna. Малкият пръст на Кришна. Вишну. The river Ganges is flowing like nectar on the lotus feet of the Supreme Personality. Да, реката Ганг тече като нектар от лотосовите крака на върховната божествена личност. When Lord Brahma and the great sages of the universe were showered by the water coming off of the hairs of the gigantic body of Lord Varaha. Когато Бог Брама и великите мъдреци на Вселената били поръсени с водата, която се разпръскала от косата на гигантското тяло на Бог Вараха, те се почувствали трансцендентално пречистени. Защото тази вода идва от тялото на Бога. Въпреки че в тази форма Богът е приел формата на голямо прасе. Богът приел тази форма, за да повдигне земята от океана Гарбодака на своя нос. Actually, this is the original hog form. Всъщност това е изначалната форма на прасетата. Krishna took this form because this form is ideal for moving
piece of earth. Of course, this is the older. Богът е приел. Богът е приел точно тази форма, защото тя е най-подходящата, най-приляга за това да се повдигне парче пръст с носа, с муцуната. Естествено, той е повдигнал цяло.